Приятели, сега ще ви покажа как творквам надското парче на Лора Pop That. Кирилке, какво правиш, ма? Майко, всичко ми разваляш, ма! Творквам, не виждаш ли? Търкаш ли? За какво търкаш, ма? Защото мога да спечеля 100 лева. О, че аз за 100 лева и аз мога да търкам, ма. Мяй, бе! She gon' put that shit right like a 9. She gon' get it jumping cause life is out of line. I'ma put that shit right. Приятели, използвайте видео саунд да творквате на Pop That и най-добре може да спечели 100 лева. А други 5 могат да спечелят албума на Лора. Също така не забравяйте да гледате клипа и в YouTube. Там коментирайте с хаштаг PopThat и 5 от вас спечелят по един албум. Победителите ще изтеглим на 7 октомври в инстаграма на майка ми. Банка Грам на стори. Успех на всички! Къде ги имаш тия 100 лева, ма? Аз спечелих, ма! На турка ли, ма? Ми да! Моето беше по-хубаво. Ма чакай, това са моите пари, ма!